ще се запознаем с една глава от книгата на Александър Мюн «Мечо Пух». Главата, с която ще се запознаем, е глава 8, в която Кристофър Робин води една експедиция на Северния полюс. Какво е експедиция и какво се е случило, ще разберете в следващия видеоматериал. Как започна приключението? Един хубав ден Пух се дотътри сред гората, за да види дали приятелят му Кристофър Робин се интересува изобщо от мечки. Кристофър Робин седеше пред вратата на къщичката си и обуваше големите бутуши. „Добро утро, Кристофър Робин!“ извика той. „Какво ще правим?“ „Здравей, Мечо Пух! Всички отиваме на експедиция“, каза Кристофър Робин, като стана. „На експедиция ли отиваме?“ каза жадно Пух. „Досега май не съм ходил на такова място.“ „Къде е експедицията?“ „Експедиция, глупаво мече. Има едно П по средата.“ „О!“ каза Пух. „Зная!“ Всъщност не знаеше. „Ще откриваме Северният полюс.“ „О!“ каза Пух. „Какво е Северният полюс?“ „Нещо, което се открива“, каза Кристофър Робин безгрижно, но не много уверен. „О, разбрах“, каза Пух. „Нужни ли са мечки за откриването?“ „Ами да, и Зайо, и Кенга, и всички вие. Това е експедиция, да се наредят всички в дълга редица. Ти по-добре иди им кажи да се приготвят. Всички да носим провизии.“ „Да носим какво?“ „Неща за ядене.“ „О!“ извика Мечо радостно. „Пък аз мислих, че каза провизии. Отивам да им кажа.“ Скоро всички бяха готови сред гората и експедицията тръгна. Начело вървяха Кристофър Робин и Зайо. Следваха Прашчо и Пух, после Кенга с Ру в джоба си и Бухала след тях, Йори и най-накрая една дълга редица от приятелите и роднините на Зайо. Така тръгнаха да откриват полюса. Стигнаха до един поток, който се извисяваше и блъскаше между високи и скалисти брегове, и Кристофър Робин изведнъж видя колко опасно това място. „Тъкмо място“, обясни той, „за засада.“ „Какво е засадено там?“ прошепна Пух на Прашчо. „Да не биде хвойна.“ „Драги Пух“, каза Бухала надменно, „нима не знаеш какво значи засада? Ако някой неочаквано върхлети отгоре ти, това е засада.“ След малко стигнаха до едно място, където бреговете се разширяваха от двете страни в хубаво обрасли с трева полянки. Кристофър Робин извика „Стой!“ и всички седнаха да си почиват. „Мисля“, каза Кристофър Робин, „че сега трябва да си изядем всичките провизии, за да ни тежат по пътя.“ „Какво всичко да си изядем?“ попита Пух. „Всичко, което носим“, каза Прашчо и се зае с закуската си. „Това е добра идея“, каза Пух и се зае със своята. Щом се нахрани, Кристофър Робин прошепна нещо на Зайо и Зайо каза: „Да, разбира се“, и двамата се отдалечиха нагоре край потока. „Не искам другите да чуят“, каза Кристофър Робин. „Не трябва“, каза Зайо важен. „Виж какво, Зайо, чудя се дали само това, дали знаеш как изглежда Северният полюс?“ „Ами“, каза Зайо, като си гледаше мустаците. „Щом ме питаш, знаех по-рано, ама сега нещо съм го позабравил“, каза Кристофър Робин нехайно. „Смешно“, каза Зайо, „ама и аз нещо съм го позабравил, при все, че някога го знаех. Смятам, че е кол, забит в земята.“ „Сигурно е кол“, каза Зайо. „Що му викат полюс-колюс, то е кол. И тогава смятам, че ще бъде забит в земята.“ „Да, така мисля и аз. Важното е“, каза Зайо, „на кое място е забит.“ Те се върнаха при другите. Неочаквано се чу писъкът на Ру, изпляскване и силният тревожен вик на Кенга. „Ру падна във водата“, извика Зайо и заедно с Кристофър Робин се затичаха на помощ. „Гледайте ме как плувам“, пискаше Ру от средата на потока, понесен от бързия към следващия вир. „Добре ли си, Ру, миличък?“ викаше Кенга тревожно. Всеки се стараеше да помогне. „Не бой се, Ру, идвам“, извика Кристофър Робин. Препречете с нещо потока по-долу
Хей, някой от вас! Крещеше Зайо. Пух вече беше взел нещо. 2 вирчета по-долу от Ру, той стоеше с един дълъг прът в лапите. Кенга дотича, взе другия край на пръта и го препречиха през потока. Ру беше довлечен до пръта и се покатери на него. Пух, каза Кристофър Робин, къде намери този кол? Пух погледна кола в лапите си. Просто го намерих, каза той. Помислих, че може да бъде полезен и го взех. Мечо Пух, каза Кристофър Робин тържествено. Експедицията завърши. Ти намери Северният полюс. О, каза Пух. Пух погледна смутен Кристофър Робин. Пух откри Северният полюс, каза Кристофър Робин. Не е ли чудесно това? Пух скромно погледна надолу. Това ли е то? Попита Йори. Да, каза Кристофър Робин. Те забиха кола в земята и Кристофър Робин привърза към него дъщица с надпис Северен полюс, открит от Пух. Пух го намери. И се върнаха по домовете си.